Здравейте, хора! Ходих да си купя мляко от магазина. Нормално мляко. Или поне така си мисля. Прибирам се вкъщи и какво да видя? Поглеждам. Пише, че е годно до февруари 26-та. Да, 26-та година. Тоест, това мляко ще надживее мен, теб и половината хладилници в България. Леле! Реших да разклатя млякото, защото когато отворих капачката, консистенцията вътре беше много странна. Вижте. И после реших да го налея в чаша. И тук вече, хора, това не е мляко, това е боза с личен живот. Като че ли вътре се отглежда нова цивилизация. Само вижте за какво става въпрос. Вижте. Това е мляко на Борчуор. 2,70. Ето. Явно Борчуор са открили тайната на вечния живот. Не знам дали да го пия, дали да го заровя като ядрен отпадък или да чакам да ме покани на рождения си ден. Ако някой оцелее след дегустацията на безсмъртното мляко, хора, пишете ми. Благодаря, че гледахте това видео.